Добре дошли. Не сте в казино и това не е платформа за залагания. Тук няма залози с истински пари. Тази платформа е създадена да ви помага да решавате спорове чрез прогнози. Всичко тук работи с вътрешна валута, KIOT. Тези токени нямат реална парична стойност и не могат да се теглят. Ние сме против хазарта, но вярваме, че хората имат естествена нужда да доказват правотата си и да откриват истината. След регистрация ще получите 10 KIOT токена. Активните потребители ще получават същата сума всеки месец. Можете да използвате тези токени, за да създавате спорове, да участвате в прогнози, да общувате с други потребители, да създавате групи и да ползвате функциите на платформата. Помислете колко пъти сте казвали, нали ти казах? Сега можете да го докажете. Създайте спор, направете своята прогноза и вижте кой всъщност е бил прав. Платформата е лесна за използване, но ако имате въпроси, аз съм тук, за да помогна. Насладете се на спорове без пари, защото истината се ражда в спора.